Заради Лукойл, партии поискаха да отпадне временното изключение от санкциите за руския нефт. Санкциите ги заобикаля Лукойл с активната подкрепа на българското правителство. Няма никакви индикации, че някой от българските институции е съдействал за заобикаляне на санкциите. Разчетите на държавата за до година. В рамките на следващите две седмици ще текат обсъждания на бюджета, в това число и с парламентарните групи. Какви политики заложи финансовото министерство в бюджета, ще ви покажем наживо. Протест в София, след като съдът пусна срещу гаранция от 5000 лева осъдение на доживотен затвор свекър на убитата Евгения. Съмнение за фиктивен прием в болница и за лекарска грешка, която оставя възрастен мъж без едно око. Видях на огледалото, че имам на едното око мази. Не знаех какво е станало. Още за разследването на Вероника Димитрова след малко в новините. След месец под ключ, руската църква в София отвори врати. Добър вечер с Централните новини на Нова. Здравейте в петък. Остри противоречия в Народното събрание по темата да бъде ли отнета веднага дерогацията на Лукойл или все пак да се изчака до година. В същото време президентското вето върху закона за енергетиката беше отхвърлено в пленарната зала. Министърът на финансите представи основните параметри на бюджета за до година. Репортерите на Нова разказват сега първо към Михайла Карабельова и темата за руския петрол. Михайла. Добър вечер. В кулоарите на парламента на дневен ред днес беше темата «Трябва ли дерогацията да продължи?». ГЕРБ и ДПС застанаха твърдо зад идеята България да се откаже от облекченията в санкциите. А в ранния след обяд депутатът от ГЕРБ Делян Добрев внесе предложение за незабавно прекратяване на дерогацията на Лукойл. Това стана ясно от негов пост в социалните мрежи. От Продължаваме промяната Демократична България бяха категорични, че тази отмяна е рискова в началото на зимния сезон. От опозицията настояха да се разбере кой и как се облагодетелствал от заобикалянето на санкциите. Част от партиите обвиниха правителството, че е помагало на Лукойл, а премиерът отсече. Никой в България не е съдействал за нарушаване на санкциите. Незабавна отмяна на дерогацията поискаха от ГЕРБ и заподозряха виновни за заобикалянето на санкциите срещу Русия. Санкциите ги заобикаля Лукойл с активната подкрепа на българското правителство. С активната подкрепа на премиера, сегашния, миналогодишния премиер, както и финансовия министър. Помните, че Асен Василев без решение на Министерски съвет отиде и поиска дерогация. Знаят, че ви ограбват, подкрепя се. Късат си ризите, буквално ще падне правителството, ако се махне дерогацията. Факта, че сме ограбени, факта, че едни са се напечелили, т.е. милиарди. Отговорът на управляващите не закъсня. Няма никакви индикации в момента, че някой в България съдейства на нарушението на санкциите. Нямаме информация за обикаляне на санкциите. Проверяваме информацията, която излезе в статията на Политико и беше препечатана в българските медии. Включително и конкретните имена на кораби, които се споменават, за да се види дали е имало опит за избягване на санкциите. Подкрепа за отпадане на дерогацията дойде и от ДПС. Значи за нас трябва да се случи веднага това нещо и трябва да има съгласие, защото ако това не се случи, партиите, които не го подкрепят, са пропутин партии. От опозицията обаче отсякоха. Подкрепят дерогацията, но трябва да стане ясно кой се облагодетелствал. От ГЕРБ имат сведения, че Асен Василев краде сигнал в прокуратурата, да го занесат, да го покажат, да го направят публично достояние, оттам насетне вече съответните разследващи органи да свършат работата. Наистина се поставя в една доста неприятна ситуация, вина за която имат единствено и само настоящото правителство. Ако обаче някой е нарушавал тази дерогация, ако някой е правил някакви шашми, то е необходимо наистина да има такова разследване. Ако, разбира се, Европейската комисия са открили някакви схеми, както се изказва академик Денков, и нарушения последващи от тази дерогация, то тези нарушения трябва да се разследват и отговорните лица да понесат своята наказателна отговорност. В крайна сметка, по-късно през деня от Европейската комисия обясниха, че не разследват България заради Лукойл. Няма процедура срещу България в момента. Както казах, поддържаме редовен контакт с държавите членки по отношение на налагането на санкциите, не само с България, но и с всички държави.
За новините на Нова, Михайла Карабельова. Депутатите отхвърлиха ветото на президента върху промените в закона за енергетиката, които предвиждат пълна либерализация на пазара на ток в страната от 2026 година. Държавният глава върна текстовете за ново разглеждане с мотивите, че тези разпоредби ще затруднят живота на хората. Те противоречат на конституционното изискване за социалната държава. Дебатите в пленарната зала проследи Наталия Герджикова. Наталия, здравей! Добър вечер. В отсъствието на министъра на енергетиката днес в пленарната зала опозицията разкритикува промените в закона и очерта лош сценарий при излизане на битовите потребители на свободния пазар за електроенергия. Според социалистите това ще доведе до скок в цените на тока. Премиерът вече заяви, че до рязко увеличаване няма да се стигне, защото има подготвени механизми за това. С част от мотивите в президентското вето обаче днес се съгласиха от ГЕРБ, но призоваха то да бъде отхвърлено, за да не се спъват средствата по плана за възстановяване и устойчивост. Излизането на битовите потребители на свободния пазар от 2026 година ще доведе до хаос и несигурност, смятат от БСП. И вие смятате ли, че примерно Бай Генчо от село Паничено ще влезе в телефона си или ще отиде на енергийната борса и ще си купи по-евтен ток? Извинявайте, ма това е пълно безобразие, което го правите. С ясното съзнание, че в най-мекият вариант тази либерализация ще доведе до минимум два пъти увеличаване на цената на тока. Така, според опозицията, ветото на президента дава втори шанс на парламента допуснатите грешки да бъдат поправени. Крайно време е българската политическа класа да спре да гледа на сектор енергетика като на дойна крава за държавната хазна, от чието име в последно време започнаха да случат всякакви хищни животни, макар и пиейки млякото и от ядливи чаши. Управляващите вземат едни пари на куп по плана за възстановяване и устойчивост, няколко милиарда, разпределят ги на техни фирми, а след това българския народ ще плаща сметката и ще връща въпросните милиарди. Че проблеми в текстовете има, признават и от ГЕРБ. Прав е президента за това, че няма разиграни модели. Прав е президента, че много от въпросите са останали в този законопроект, са останали неизяснени. И предложиха ветото да бъде отхвърлено, а през следващите месеци да се направи нов ремонт на закона. Има несъвършенства в този закон, с това сме наясно всички. Но ние имаме 8 месеца от тук нататък да направим необходимите промени в този закон, каквито са необходими, за да работи той безпроблемно. Така ветото беше преодоляно, а промените в закона повторно приети. И още за работата на парламента днес, окончателно и единодушно депутатите изключиха COVID-19 от обхвата на опасните инфекции. Така вече няма да се налага карантина. Информация на Наталия Герджикова. Благодарим ти. Преди малко повече от час официално кабинетът обяви параметрите на бюджета за следващата година. Финансовото министерство залага приходи в размер на 77,6 милиарда лева и разходи на обща стойност близо 84 милиарда. Сметката показва, че за поредна година ще харчим повече, отколкото изкарваме, колко голяма е дупката в бюджета и ще изпълним ли всъщност критериите за влизане в еврозоната. Запрянов по темата. Запряне. Добър вечер. При така заложените приходи и разходи дефицитът възлиза на 3%, което, както знаете, е основен критерий за приема на България в еврозоната. Що се отнася до държавния дълг като процент от брутния вътрешен продукт, то е малко под 24%. Ръстът на БВП е заложен на 3,2%, а средната годишна инфлация е изчислена на 4,8%. Според Асен Василев обаче в хода на следващите 12 календарни месеца инфлацията постепенно ще намалява, като към края на 2024 година ще бъде в рамките на 3%. Повече разходи са предвидени и за някои основни пера в бюджета. Така, например, за здравеопазване са заложени с 1 милиард и 800 милиона лева повече. Парите за образование са увеличени с 590 милиона, а тези за отбрана ще възлязат на над 2% от брутния вътрешен продукт. Минималната работна заплата също ще бъде актуализирана от 1 януари и от 780 лева, колкото е в момента, вече ще бъде 933 лева. Финансовият министър представи основните параметри на бюджета в петък, точно в 5.
и обяви, че разходите за до година ще са с около 6 милиарда повече от приходите, а бюджетният дефицит ще възлиза на 3%. 3% дефицит е изцяло в рамките на европейските критерии, което е ангажимента, който ние сме поели като правителство. Що се отнася до това дали парламента може да направи по-нисък дефицит спрямо този, който ние предлагаме, това, разбира се, винаги е възможно. Просто трябва да решат кои разходи да махнат. Според Василев, размерът на инвестициите за до година е рекорден, а доходите на хората ще се увеличат. Така, например, минималната работна заплата ще стане 933 лева още от 1 януари. Пенсиите също ще скочат с 11 на 100. А оценката му за параметрите в план-сметката звучи така. Бюджетът е балансиран в рамките на Маастрихтските критерии. Той ще ни позволи да изпълним всички критерии, свързани с членството на България в еврозоната. Предвижда 50% повече инвестиции. Това, което очакваме като увеличение на средната работна заплата в рамките на следващата година, на база на тези заложени политики, е ръст от около между 10 и 12%. Обсъжданията с парламентарните групи около финансовата рамка на държавата започват още идния вторник. Василев заяви, че корекции са възможни, но само ако депутатите го убедят с доводи, че такива се налагат. Разбира се, тези корекции трябва да са изпълними. Ако те са неизпълними, това е ролята на финансовото министерство, да каже докъде корекциите са изпълними. Като цяло имаме време за предварително обсъждане, така че това да не става между първо и второ четене. Депутатите ще имат пред себе си и друг важен за решаване ребус. Дали ДДС за ресторантьорите и хотелиерите да се върне на стандартната ставка от 20% или да остане 9 на 100. Василев очаква до края на ноември бюджетът да влезе в парламента и да бъде прият преди коледните празници. Социалният министър Иванка Шалапатова определи бюджет 2024 като справедлив от гледна точка на социалните политики. Какво казва тя? Увеличава се минималната работна заплата, средната пенсия, както и линията на бедност. Но без промяна остават вземанията на майките за втората година от майчинството. Тони Стоянович ще ни каже повече. Здравей, Тони. Здравейте. За нова министър Шалапатова описа бюджета за до година и като амбициозен, но реалистичен. Освен увеличението на минималната работна заплата, повишава се и средната пенсия с 100 лева, като става 881 лева. Средната пенсия за осигурителен стаж ще достигне 971 лева. Линията на бедност ще бъде 526 лева. Без увеличение обаче остават майките през втората година за отглеждане на дете. Последното увеличение на обезщетението беше през юни миналата година от 710 на 780 лева. Такова ще стане и сега. Мария е майка на две деца. Домакинството й отделят около 1000 лева на месец за издръжката им. Споделя, че всяка помощ от държавата е добре дошла. И месечните разходи са много високи. Някъде удряме 1000 лева, за да купим най-необходимите неща, като памперси, мляко, пюрета. Като касиер в магазин, тя получава възнаграждение над минималната работна заплата. Общо доходите в семейството и надхвърлят линията на бедност от 526 лева. Така Мария разчита само на майчинството като държавна помощ. Искам да помагат повече на родителите, за да може да има раждаемост в България, да има дечица и ние да можем спокойно да ги гледаме. Парламентът отхвърли предложението на БСП за увеличение на парите за втората година от майчинството. Така от до година минималната работна заплата ще скочи, но майчинството няма да се актуализира. Според социалния министър, много от майките искат да се върнат на работните си места и да получават трудовото си възнаграждение плюс половината от майчинството. Дори и да са на минималната работна заплата, месечният им доход ще е по-голям от 780 лева. Ако техните доходи наистина са минимални, ние имаме различни форми на социално подпомагане. В момента има родители, които нямат избор, защото децата им не са прияти в детска ясла, но пък получават финансово обезщетение за това. От гледна точка на социалната подкрепа към уязвими групи, към пенсионери и деца в риск, социалният министър определи бюджета като амбициозен и реалистичен. 1180 лева става месечната помощ за деца с най-тежката степен на увреждане. Увеличават се с 50% еднократните помощи при раждане на дете. Заради увеличения размер на минималната работна заплата на линията на бедност се увеличават редица помощи, които са за приемни родители, отглеждането на деца, близки роднини. За новините на Нова, Тоня Стоянович. Сега, голямата тема правосъдие. Първо, европейският главен прокурор Лаура Кьовеш обяви, че български полицаи са саботирали разследване на Европейската прокуратура
по договор за 70 милиона евро средства. В интервю пред вестник Сега Кьовеше обяснява, че служители на вътрешното министерство, които е трябвало да претърсят конкретна фирма и да съберат документи по разследването, са пропуснали да влязат в най-важния офис на въпросната фирма. От МВР обявиха, че случаят е от миналата година и още тогава е била направена проверка. Става въпрос за разследване, което е свързано с злоупотреби, усвоени отново евросредства по изпълнението на проект за модернизиране на градски транспорт в община Враца. Изпълнени са действията, указанията, докладване са на европейски делегиран прокурор и материалите са изпратени на доклад. Оттам насетне аз нямам представа какво се е случило. По въпросния казус е извършена проверка от страна на вътрешна сигурност, инспекторат. МВР е попречило ли е в този случай? Не мога да коментирам дали е попречило или не. Все пак има разследване. Евелин Банев, Брендо, нелегално у нас обявеният за международно издирване българин е засечен във Врачанско през пролетта на миналата година. Той отишъл в едно от селата там, за да завери пълномощно на адвокат. Това обясни пред Нова кметът на населеното място. Полицията и прокуратурата нямат данни осъденият за наркотрафик Евелин Банев да е бил в България. Илиана Шишкова с още информация по този случай. Здравей, Илиана. Добър вечер. Внезапната поява на Евелин Банев по прякор Брендо е не по-малко мистериозна от изчезването му, малко след като у нас получи той 6 години за пране на пари. През 2018 година властите в София го обявиха за международно издирване, след като не го откриха на адреса му, за да го отведат в затвора. Още тогава Румъния го издирваше заради присъда от 10 години за наркотрафик. Италия също го искаше заради присъда от 20 години, отново свързана с дрога, по аферата кокаинови крак. Внезапната поява на осъдения за пране на пари Евелин Банев по прякор Брендо не изненадала кметът на белослатинското село Тлачене. В тази стая влезе в кметството беше миналата година. 2022 поздрави, беше с още един човек. Поздравиха, добър ден. Бяха облечени спортно в французи, в обувки като кубинки, такива. Шапка и беше на главата с фалия. И така поискаха от мен да им направя натурална заверка, че, нали, че им потрябва на следващия ден, за да го представлява някъде адвокат. Кметът не разпознал в неочаквания посетител обявения за международно издирване Евелин Банев Брендо. Казаха, че идват от гората и действително ги видяха хора, че идваха от гората. Нали, на следващия ден говорих с момчета тук, които са ги видяли да идват отгоре. Брали се, те не се берат, а се търсят трюфели. Има хора, които идват от... те не са единствените от София, идват от различни места, идват с кучета и търсят. Те имаха и кучи. След като видял личната карта на Банев, кметът се уверил, че това действително е той и заверил пълномощното за адвокат, което носели. Може би 6 месеца или по-малко след като се направи това пълномощно, при мен дойдоха полицаи от районно управление Бяла-Слатина, които ми зададаха въпроси, на които въпроси отговорих. След това имаше, мисля, ново посещение от София. Тогава разбрах и, честно казано, малко изтръпнаха, ама то премина. Последната информация, която властите у нас официално имат за Брендо, е от септември 2021 година, когато той беше задържан в Украина. Оказа се, че той се е крил в страната с фалшиви документи. По-късно стана ясно, че е придобил и украинско гражданство, поради което не беше екстрадиран у нас. Определено ние не сме го засичали на този етап. Продължава да се издирва от всички компетентни структури, включително от Интерпол с червена бюлетина. А докато МВР и Интерпол издирват сочения за кокаинов крал Брендо, той успя да напише и книга. През 2015 година на пазара излезе романът му «Съзирам душата на България». В нея имало и автобиографични мотиви, твърдят издателите му. Протест пред съдебната палата в София, след като съдът пусна под гаранция свекърът на убитата и намерена в куфар Евгения. Преди по-малко от месец Софийският градски съд постанови доживотен затвор и за него, и за синът му. Но днес той е свободен човек. Срещу 5000 лева. Защо? Благойци Целков наживо с мотивите на съда и недоволството от това решение. Слушаме те.
Вече 2 часа има хора пред съдебната палата, които са абсолютно несъгласни с решението, което е взето от апелативните съдии. Атанаска Китипова, Дезислав Любомиров и Веселин Пенгезов са съдиите, които са решили да уважат жалбата на Пламен Владимиров за това да бъде пуснат на свобода под парична гаранция от 5000 лева. Ето и още. 20 дни след като Софийският градски съд призна Орлин Владимиров за виновен за това, че убил умишлено съпругата си Евгения по особено мъчителен начин, чрез удушаване, а баща му Пламен е оказал съвети и помощ и е укрил тялото на Евгения, апелативните съдии прецениха Пламен Владимиров да бъде пуснат под гаранция от 5000 лева. По отношение на Пламен Владимиров е налице презумпцията за невиновност, т.е. че той не е осъден с влязла в сила присъда и така трябва да бъде третиран. Съдът посочва, че Владимиров имал изрядно процесуално поведение. Софийският апелативен съд е взел под внимание здравословното състояние на Пламен Владимиров, за което има обилни медицински документи. Според докладите по делото, бившият служител на ДАНС е давал указания на сина си за това как да убие Евгения и как да прикрие случилото се. След убийството й, баща и син я обявиха за издирване. Месеци я търсиха, докато не се разбра, че тялото на младата жена е в куфар, захвърлен край хвостохранилището на Перник. В потрес съм. Не може човек с доживотна присъда да бъде пуснат срещу 5000 лева. 5000 лева струват ли един човешки живот? Ето го, снимайте го. Това е апелативният съд, пуснал на свобода един убиец. Това е абсолютен абсурд. Искам да попитам, живота на Евгения струва ли 5000 лева? Какво е тяхното послание към обществото? Че всеки може да извърши всичко, стига да има 5000 лева. Решението на съда обаче е окончателно и Пламен Владимиров остава на свобода. За новините на Нова, Благойци Целков. Административният съд отхвърли искането за спиране на решението за определяне на кмет на София. Жалбата на Ваня Григорова в качеството и на кандидат за кметския стол на столичната община беше подадена вчера. Преписката се върна обратно в първоинстанционния съд днес, около обед, и делото веднага беше образувано за разглеждане. Като съдът се произнесе незабавно, определението може да се обжалва пред Върховния административен съд. Решението на практика дава възможност Васил Терезиев да се закълне като новия кмет на София в понеделник. Прокуратурата е образувала проверка по доклада на ДАНС във връзка с действията на заместник министъра на електронното управление Михаил Стойнев за машините. Проверката е за евентуално компютърно престъпление, но нашият колега Стоян Нешев има още подробности за това. Включваме го сега, Стояне. Добър вечер. Да, прокуратурата е образувала проверка след прословутия доклад на ДАНС за машините, за който разбрахме 2 дни преди 29 октомври, когато се проведоха изборите на първи тур. От прокуратурата казаха, че по случая са изискани компютри, машините за гласуване, на които са правени изгражданията на кодовете. Възложено е и експертно изследване, от което ще стане ясно има или не компютърно престъпление. Ние днес потърсихме Министерството на електронното управление, но оттам отказаха коментар. Проверката е по повод справката на ДАНС, в която се твърди, че заместник министър Михаил Стойнов е записал с телефон генерирането на код за машинния вод. Изследват се всички обстоятелства, които са посочени в справките на ДАНС. Вече са изискани компютри, машините за гласуване, на които са правени изгражданията на кодовете. От прокуратурата посочиха, че основните действащи лица са дали обяснения по случая. Имена обаче не бяха споменати. Това са служители на Министерство на електронното управление, служители на Български институт по метеорология, този по стандартизация. Въобще от всички лица, които имат някакво отношение по отношение изграждането на софтуер, хеч-кодове. Прокуратурата тече разследване и по друг случай, свързан с скандала с машините. Става дума за сигнал на Има такъв народ, че на министъра на електронното управление Александър Йоловски му е оказван натиск за обществени поръчки за стотици милиони. Разследва се престъпление по служба, в хода на което се разследват и факти, има или няма упражняван натиск по отношение на длъжностни лица. С 95 повече са образуваните дела за изборни нарушения на изминалите местни избори в сравнение с тези през 2019 година, отчетоха още от държавното обвинение. За новините на Нова, Стоян Нешев.
Ето последната новина. Близо два пъти са се увеличили досъдебните производства за нарушения, свързани с завършилите местни избори в сравнение с същите избори от 2019 година. Защо? За какви нарушения става дума и кой ги е извършил? Отговорите очаквайте в интервюто след малко. Бившият председател на ДПС Мустафа Карадая наруши мълчанието си след подадената оставка тази седмица. В профила си във Фейсбук Карадая пусна своя снимка пред паметника на Кемал Ататюрк в Турция. С посвещение под нея. Спомняме си с любов, уважение и милосърдие. Няколко часа по-късно се появи втора публикация от Карадая с посвещение на Ахмед Доган, който временно пак пое председателския пост в партията. Той гласи: днес се навършват 34 години от падането на тоталитарната власт в България. След години историята ще отчете приноса на ДПС и господин Доган за победата на демокрацията и за мирния преход в нашата родина. Съмнения за фиктивни хоспитализации, обвинения в фрапираща лекарска грешка. Тези нередности в най-голямата българска болница са в фокуса на разследване на НОВА. И в двата случая са започнали досъдебни производства. Вероника Димитрова разказва какво откри след няколко сигнала за първо нарушение в болница Свети Георги в Пловдив. Официална позиция на ръководството на здравното заведение все още няма. Преди две години 73-годишният Неделчо Неделчев от Кърджали е прият за операция на синус в клиниката по лицево-челюстна хирургия на университетската болница Свети Георги в Пловдив. Мъжът ляга на операционната маса с две здрави очи и се събужда напълно сляп с едното. След операцията видях на огледалото, че имам на едното око марля. Не знаех какво е станало, махнаха ми марлята. Викам, не виждам нищо. Операцията на Неделчо е направена от началника на клиниката, професор Петя Печалова, и от доктор Павлов, който има специалност орална, а не лицево-челюстна хирургия и няма право да участва в такива операции, разказва възрастният мъж. Не мога да коментирам, защото в момента се води досъдебно производство. Това, което той ви е разказал, са неговите възприятия по случката. Въпреки че губи напълно зрението на едното си око, по документи възрастният мъж е изписан без оплаквания и дори с подобрение. Получава епикриза, в която пише, че е прият 7 дни след като реално постъпва в отделението, с диагноза, която не отговаря на неговата – абсцес в устната кухина. Неделчо твърди, че никога не е имал абсцес в устната кухина, нито му е правена операцията, описана в документа. Аз не съм постъпвал на 17-ти. Никога не съм напускал това лечебно заведение. В хода на разследването става ясно, че Неделчо има още една епикриза с дати различни от първата. Има фиктивна рехоспитализация. Не, не е вярно. Видяхме документ. Аз видях пациента. Никола Телчаров от Пловдив попада в клиниката, след като се спъва и удря главата си в тротуар. Физически е там само от 1 до 3 юни миналата година. Два дни по-късно, на 5 юни, по документи Никола се влошава и отново по документи постъпва по спешност за операция. Пише, че ви е правена операция на 6 юни 2022 година. Което не е вярно. Русица Салчева от карловското село Христоданово също твърди, че е с фиктивна рехоспитализация. Втори път пише, че пак си лежава в болница. Това вярно ли е? Не е вярно. Твърди се за фиктивни хоспитализации, фиктивни рехоспитализации. Малко се твърди, но не е вярно. Имало и случаи, когато взимали кръв от медицински сестри, след което вписвали резултата в епикризата на фиктивния пациент. Лекар в клиниката твърди, че и придружители са вписвани като фиктивни пациенти. Затова и случаите на Сийка Иванова от Хаско и Ради Феселих от благоевградското село Черна Места са проверявани от прокуратурата. Двете попадат в клиниката заради синовете им, които имали реален здравословен проблем. В същия този ден обаче двете майки също са приети като пациенти. Викаха ме за обяснение в полиция. Как така сега по едно и също време двамата ще сме в едно и също отделение. Нали, погледнато реално е малко случайно. Мога да се случи това нещо. За новините на НОВА, Вероника Димитрова. След излъчването на разследването на Вероника, от здравната каса са се самосезирали и са започнали проверка по случая. Ще ви информираме за резултатите. Руската църква в София отново отворена. Близо два месеца храмът остана заключен, след като България отзова тримата руски свещеници. А това се случи след доклад от ДАНС, според който те са работили срещу националната сигурност на страната. Храмът вече има нов настоятел, протоиерей Владимир Тищук.
Рано сутринта в Руската църква в София влезе новият изтопанин, отец Владимир Тищук. Джипът, с който дойде, се оказа с украински номера. А след като преди 51 дни руският посланник у нас Елеонора Митрофанова затвори храма, днес беше сред първите прекрачили прага му, въоръжена с аргументи за собствеността на църквата. Все документи есть, все. Имаме всички документи и те са надлежни. Имаме нотариален акт, всичко имаме. Всички документи от самото начало на създаването на тази църква. Което противоречи на позицията на българската прокуратура. Тя от своя страна предложи на правителството да започне дело за собствеността на база 4 тома документи. Според обвинението те доказват, че България е собственик и на храма, и на земята. В словата си новият предстоятел първо спомена името на патриархът на Москва и цяла Русия, а след това е българският неофит. В молебена се включиха и български свещеници. Какво за вас е отварянето на храма? Ето беше радост. Това е голяма радост, истинска радост. Това е съкровище на сред София. Много е приятно, че толкова много хора дойдоха днес. Този храм е достъпен за всички. До тук се стигна след като архимандрит Васиан Змеев заедно с още двама руски граждани бяха експулсирани като заплаха за националната сигурност. Събралите се в храма днес коментираха ситуацията. Да, знам, че беше съшита с бели конци и затова съм тук и от една страна се помоля на Бога, от друга страна да почита руската черква. Толкова се грешихме, особено ние българите, православен народ. Така се отнесахме към нашите батюшки. Това е наказание. И трябва да сме благодарни Бог, че се смили над нас и отново ни изпрати нов настоятел. А темата с Руската църква получи своя коментар от Делян Пеевски от ДПС. Според него поведението на Митрофанова е било нагло, арогантно и имперско, заради което Министерството на регионалното развитие и благоустройството трябва да заведе дело за собствеността на храма. За новините на Нова, Иван Кънчев. Залепиха информационни табели на паметника на Съветската армия в знак на протест. Причината – решение на Столичния общински съвет от март, според което в рамките на един месец е трябвало да бъдат поставени исторически табели, изготвени съвместно с Софийския университет. Това обаче така и не се е случило по думите на общината, защото са започнали действия по демонтажа на паметника. На въпросните табели пише, че България е била окупирана от Съветската армия. Тази година паметникът ще бъде преместен. Табелите бяха поставени от Мартин Заимов и Светослав Раянов и двамата вече бяха арестувани за рисуване по паметника и за счупена плоча на монумента. Отложиха за месец октомври до година делото срещу петимата българи, обвинени във Великобритания в шпионаж в полза на Русия. Причината е, че адвокатите им трябва да се запознаят с огромно количество доказателства, събрани от прокуратурата. Обвинените в шпионаж – Орлин Русев, Катрин Иванова, Бисер Джамбазов, Ваня Габерова и Иван Стоянов – се включиха в съдебната зала по видеовръзка от различни английски затвори, в които се намират от месец февруари. Съдът реши да се гледа процесът паралелно с друго дело срещу Русев, Иванова и Джамбазов за притежаване на фалшиви паспорти за 18 европейски държави. Очаква се делото да продължи 4 месеца. Емисията ни продължава с спортни новини и прогнозите за времето. Ще се видим след малко с интервюто. Останете с нас.